Нов православен храм Успение Богородично беше осветен днес в село Новчифлик от белоградчишкия епископ Поликарп. В селото до сега никога не е имало църква. Началото на изграждането на храма е поставено още в 90-те години на миналия век и едва сега местните, около 160 жители, се поздравяват с първия камбанен звън от 14-метровата камбанария в селото. Повече от 5 години местният художник и педагог Евгений Серафимов, който е основател на школата Новите майстори в Кюстендил и приятелят му, майсторът Йордан Гълъбов от Стара Загора, работят по иконостаса на храма, изцяло на доброволни начала. Друг майстор, бижутер Евгений Милков, който изработва короната на кюстендилския символ Кюстендилска пролет, е автор на полилеите и свещниците в храма. Коста ни много удоволствие, голяма чест е да носиш талант в себе си и да ти се даде възможност да работиш в Божия дом. За нас наистина е привилегия да можем да оставим нещо от нашите ръце, а иначе повече от 5 години, откакто започнахме да градиме иконостаса, защото това е един граден иконостас по старата православна традиция и така изградихме го, така както са го правили през средновековието. Камък по камък, масивно, но след като беше измазан, трябваше да се благоукраси. Дойде редът и за иконописта, и за резбата, и за позлатата. И всъщност аз съм щастлив, че много хора помогнаха и дадоха времето си, таланта си и средствата си да го направят. Предстои стените на храма да бъдат изографисани изцяло от Евгений Серафимов. Художникът, автор на редица арт проекти в Кюстендил и страната, твърди, че приема това предизвикателство като своя основна мисия.